Бис Виталис, които много близко и коректно от години отразяват обществено-економическия живот в общината. И искам да презентирам нещо, което говорихме и на миналата среща с госпожа Искрева. И Бис Виталис, който присъства една встреча, я хочу презентировать то, что мы с госпожой Искрева говорили на предыдущей нашей встрече. Тъй като пусковия срок на банския комплекс в село Ягода е вече много близо, бихме могли да помислим с оглед големият обществен интерес и големият човек поток, който се очаква да има в този обект, да помислим за изграждане на мобилна, локална пречиствателна станция за отпадни води на този бански комплекс. И така, да, както ставало и срок бани в село Ягода. Пред много български общини стои това предизвикателство и сами разбирате, че ако се работи в такива глобални мащаби, финансовите средства, които са необходими за да се решат проблемите, и то не на цялата община, са доста включително големи. Затова казвам, че на две агломерации, за да се решат проблемите с питейна вода и с канализационна мрежа, сумата е 40 млн. лв.